Здравейте, здравейте, уважаеми зрители! Ние сме вашите две маймунти с хармоника, Красимира и Елисавета. И циркът Майко Мила навършва 5 години този месец, защото този рожден ден се проточи бая дълго. Това няма никакво значение, колкото и да ставаме се тая. Важното е, че за нашия рожден ден ви раздаваме подаръци, а днешният е от най-любимите ми. Ако някой ден се наложи да ми подарите нещо, дано се наложи, е такъв искам към днешния. Той идва от любимия ни мал, Сердика Център. Какво ми става? Защо не мога да говоря? Сердика Център, момент! Сердика Център. Чиято сентенция твърди, че ако обичаш някого, пусни го на воля по магазините. А ние много ви обичаме и затова ще пуснем не един от вас, а двама от вас, които да търчат из мола и волно да харчат ваучери по 250 лева всеки. Да, можете да ги изхарчите в някои от 130 магазина в Сердика Център. И сега искам тук да ти призная нещо, едно признание да направя. Аз съм истинска жена. Чак се задавих. Тя се задавя за мене. Въпреки ако си имал някакви съмнения, даже клоня малко към кифа, защото просто се виждам как имам джобове пълни с ваучери и ги харча. Разбираш ли? Разбирам. То и аз така искам. Затова и вие, моля ви се, ако искате миксер, ако искате купрене на рокля или обувки, ако искате рокля за детето за бала, нали? Просто вземете ги тия ваучери и ги изхарчете, може и за себе си, но преди да ги изхарчите, трябва да ги спечелите. Да. И това как ще стане? Първо, последвайте страницата на Сердика Център. Да. След това последвайте ни нас. След това харесайте това разкошно създание. Вижте какви обици. Невероятно. И отдолу под видеото тъгнете своя приятелка. Дано имате приятелка. Надяваме се да не сте като нас. Ние нямаме приятелки. Ние една на друга сме си приятелки. Даже тя на мен, но аз на нея не. Да. Тя си има въображаема приятелка. Аз си въображаема приятелка. Направила съм и профил във Фейсбук. И двете си се лайкваме. Да. Не бъдете като Елисавета, бъдете нормални. Тъгнете приятелка, лайквайте, харесвайте, пишете хубав коментар за нашия рожден ден. Раздайте се! И ние ще изберем двама от вас, които ще търчат като сърни из мола, ще препускат и ще харчат пари. А пък ако не спечелите, ми можете па да идете си купите нещо сами от мола и да си препускате. Не, просто бъдете нахални. Каквото и да правите, бъдете нахални. В мола, извън мола, отдолу, под коментарите, в лайковете, бъдете нахални. Живота по принцип. Да. Чао!